От тук нататък очаквам докладите на службите, за да видим максимално достоверно какъв е дрона, с какъв произход е, каква функция е изпълнявал, каква е била неговата роля, отклонил ли се, целенасочено ли е било и колкото може повече информация да бъде събрана. Аз имам уверението на началника на отбраната, че да се държи постоянна връзка с неговите украински и румънски партньори. Максимално сме заинтересовани разследването да бъде всеобхватно и да имаме колкото може повече информация, която да бъде достояние на българските граждани. Искам да споделя с вас, че съм изключително разочарована от начина, по който този инцидент се използва за доста примитивна политическа употреба. За мен най-важното в този момент е сигурността на българските граждани. Имаме много бели петна по отношение на наличието на съответни системи, които да се борят с дронове. Те стават все по-съвършени. Считам, че българската държава трябва да направи всичко възможно, за да подпомогне българските фирми и компании, които произвеждат дронове и антидронни системи. Това е бъдещето, колкото и да е трудно да си го признаем. България трябва да бъде част от засилен дипломатически натиск за търсене на мирно решение в Украйна. Колкото и да усъвършенстваме дроновете и антидронните системи, докато съществува конфликта и войната, мира е заплашен, всеки ден можем да бъдем изправени пред подобни инциденти. Отдавна казахме, че този конфликт няма военно решение. За съжаление, всеки ден инцидентите не само тук, но и в Румъния, в Полша, в Прибалтика показват колко сме прави. Струва си да се направи една среща на страните, които са в Черно море. Говоря за страните без Русия, за да се гарантира сигурността на Черно море. Да има международен натиск, да се спрат каквато и да била ескалация на напрежението в Черно море и бойни действия, включително и върху търговското корабоплаване. България е изключително заинтересована от това на черноморските маршрути да са сигурни. Ние губим. Губим не само от гледна точка на сигурността, която случай е най-важната, но губим и икономически, губим и финансово. В момента останките пътуват и вече са в София, където ще продължат да работят специалистите, но мисля, че е безсъмнено произхода на дрона. Аз изключвам преднамерени действия. Това са последствията от близостта на войната до нашата територия. Благодаря. Според мен пряка опасност за България няма. Предприети са много мерки в отговор на събитията, които се случват в Черно море, знаете, последните години. Започна с минната опасност, след това обезвредихме няколко морски дрона, зачестиха нарушенията на въздушното пространство на границата между Украйна и Румъния. Има предислоцирани средства съюзни. Ние също сме усилили въздушното наблюдение, имаме развърнати допълнителни средства на Североизточното крайбрежие. Напрежение на личен състав, в такива времена живеем. Участваме във всички инициативи, които са в НАТО и Европейския съюз. Непрекъснато се експериментира, изпращаме специалисти, ще бъдем домакини на такъв експеримент през месец октомври, където както чужди компании, така и български фирми ще бъдат възможни да предоставят своите разработки в областта на дроновете и борбата с дронове.